Здравейте, приятели! В днескашния ден, за съжаление, искам да ви споделя за една изключително глупост, която успях да открия в Пловдив. Намирайки се на Джамбазтепе в момента, виждам зад себе си една огромна купчина листа, която е била събирана с времето за почистването на нашия град и просто е намерила своето място тук на Джамбазтепе, където е входа за старинния Пловдив. Има изсипани около 2 камиона листа някъде и чували с отпадъци, включително които са от близкото училище. Вярвам, защото този регион, заедно с доброволци от близката църква, сме дълго време почиствали и спомагали да запазиме поне до някаква степен красотата на това уникално място в Пловдив. Е не колегиално, не е човешко, просто всички боклуци, които са от региона, да бъдат насъбрани тук и бъдат фукнати до някой път, когато ще бъдат извозени. Лично за мен това е безобразие и в най-кратък срок държавата, във формата си на местна власт, общината и фирмата, която извършва почистването или паркови градини, трябва да го изнесат това. Вярвам, че когато трябва да правим нещо, ние трябва да го правим с мисъл, с сърце и също така трябва да правим добър пример, а не просто да фукваме така боклуците и в този момент, както виждате, който мине, може да си хвърли всякакви негови битови отпадъци, защото просто тук има нахвърлени такива листа, които са под формата на бунище. Вярвам, че ние гражданите сме достатъчно интелигентни да не следваме този лош пример, а да вярваме и да правим добри неща за нашия град, така че да не се показваме с лошите пред туристите, които да чужбина. Наистина ми е доста неприятно, когато съм вътрешно ангажиран да показвам тези негативни неща, но мисля, че конструктивно ние трябва да си показваме грешките, за да ставаме по-добри, по-умни и да правим неща, които са в полза на нашето общество, а не обратното. Благодаря ви и надявам се за бързата реакция от страна на институциите. Хубав ден!